Три шуменски общини ще избират кметове на балотаж в неделя. В областта втори тур на изборите за общински кмет ще има в Шумен, Велики Преслав и Каспичан. Близо 77 400 жители на Шумен и селата ще упражнят правото си на вод в 131 секции. В 9 села на втория тур избирателите ще гласуват за кмет на община и за кмет на населеното място. На балотажа машини за гласуване ще има в 108 секции на територията на общината. В 123 от секциите в община Шумен ще има видеоизлъчване в реално време след края на изборния ден, за да се следи броенето на бюлетините и попълването на протоколите с изборните резултати. Извън този обхват ще бъдат 4-те подвижни урни и секциите в Шуменския арест, болницата, Дома за стари хора и Държавната психиатрична болница в село Царев Брод.